Предаването е в развитие. Продължаваме. Телевизията е Bloomberg TV България. Аз съм Делян Петришки. Предстои разговор ми с Бени Марковски, председател на Интернет общество България. Сега обаче Иоан Поц от Bloomberg News е готов със своя коментар за европейските финансови пазари. И Иоан Поц се присъединява към нас от Лондон, Обединеното кралство в този момент. European Stocks are in... Европейските пазари днес са в червено. Да научим повече от пазарния коментар на Иоан Поц от Bloomberg в Лондон. Здравей, Иоан, винаги е добре да се видим. Какво ново? Европейските акции се понижават, след като ръста в доходността на облигациите и цените на суровините продължиха да се отразяват на технологичните акции. Сток 600 се понижи най-много от месец. Технологичния сектор е с 3% понижение. Фирмите, които се възползваха от пандемичните локдауни, са сред най-големите изоставащи, след като Лондон обяви планове за отваряне. 3,5 часа от търговския ден. AEX в Нидерландия е с 2% спад, най-зле представащия се тази сутрин. Фючерсите на NASDAQ се понижиха 1% ден, след като технологичния индекс записа най-дългия губещ серия от 4 месеца. Американските държавни облигации се стабилизираха, след като разликата между 5 и 30 годишната доходност стигна най-високо ниво от 6 години. Мета продължи да поскъпва. WTI се повиши над $63 за барел. Трейдерите чакат какво ще каже Пауъл пред банковия комитет днес и пред Комисията по финансови услуги утре. Очаква се да омаловажи риска от инфлация, въпреки размера на стимулите, които Байден иска да предложи за $9 трилиона. Имаше по-резки движения при биткоин днес. Биткоин днес се понижи след волатилност, която подчерта съмнението около устойчивостта на ралито на койна. Криптовалутата се понижи с 12,5% по-рано. В даден момент вчера се срина с 17%, след като компенсира спада. Биткоин се повиши с 390% спрямо миналата година. Джанет Йелън и съоснователя на Microsoft Бил Гейтс, поредните, които се включиха в дебата за дигиталната валута. Гейтс предупреди инвеститорите да се пазят от мании, а Йелън каза, че биткоин е много неефективен начин за транзакции. Криптовалутата се търгува на около $47,000. Thank you so much, Иоан. Иоан Поц от Bloomberg News с чудесния пазарен коментар в откриващата част на тази част на предаването ни в развитие.